Тревожната майка. Когато наближи времето да запиша синът ми на училище, бях толкова разтревожена за него. Постоянно мислех как ще се справи, как ще го приемат, защото досега той беше учил в ромско училище с ромски деца. А сега го записвам в друга общност сред българи, непознато за него. Мислех дали той ще свикне и дали те ще го приемат. Но за моя радост, той вече е в 3-ти клас и го приеха много добре. Намери си много бързо приятели и стана отличника на випуска. Ходи на всякакъв вид олимпиади и винаги печели първо място. Класната не пропуска да го дава за пример и да го похвали пред всички. Сега съм спокойна, защото знам, че той ще се справи с всичко, което му предстои.